Ето как се промени животът ми след като открих тази безценна книга. Станах по-спокойна и уравновесена. Спрях да се захващам за всяка негативна мисъл. Изкорених всички стари ограничаващи вярвания. Започнах да се радвам на малките неща и на моментите с любимите ми хора. Насочих мислите си към това, което имам, и спрях да мисля за всичко, което нямам. За първи път в живота си изпитвах истинска благодарност. Разбрах, че всички тези мои стари модели на поведение и мислене са ми пречили толкова дълги години да живея щастлив и пълноценен живот. Ако и ти се бориш с трудности и животът ти се струва несправедлив, ако не намираш радост в ежедневието си или не знаеш какви са целите ти, книгата "Доза вдъхновения, положителни утвърждения и ръководство за прилагане" е точно за теб. Не случайно си попаднал на това видео. Всичко се случва с причина. Може би точно сега е дошъл моментът и ти си напълно готов за твоята голяма промяна. Поръчай сега тази трансформираща книга и използвай специалната комбинация от положителни утвърждения, която ще ти донесе спокойствие, удовлетворение, успех и щастие, като отделяш само 5-10 минутки на ден. В книгата ще откриеш цели 224 положителни утвърждения при страх, гняв, обида, тревожност, както и за усилване на вътрешната сила, любов и увереност. И още много изненади. Поръчай сега от bookswebinar.com и постави ново начало на един вълнуващ живот, изпълнен с усмивки и щастие.